Движението е свързано с възприятието на околната среда от човека. Начинът на живот на човека предопределя и видовете движения, които той извършва. Движението в градска среда е специфично и се определя от градоустройствения план и разположението на различните улични мрежи. В миналото придвижването се извършва с по-примитивни средства, като колела, каруци, файтони, както и пеша. Средствата за придвижване се създали като такива именно заради функциите на града и начина на живот в него. В наши дни движението се извършва по-лесно. Заедно с трансформацията на града се променят и средствата за придвижване. Сега използваме коли, тротинетки, автобуси, ховербордове, колела, скейтбордове и други. Тенденциите обаче са към създаване на все повече еко и електрически превозни средства, като електрически тротинетки, автомобили и други. Пример за това е Джими. Той ходи на университет всеки делничен ден с кола. В събота обаче има уроци по китайски в една тясна уличка, където не е лесно да се намери свободно паркомясто. За да му е по-весело и да се наслади на времето и парка, решава да наема електрическа тротинетка тип споделен транспорт, която е една от иновациите в днешно време. Друг пример е Хейли. На Хейли вече е писнал от претъпкания автобус, а това решава да използва иновативното превозно средство. В този модерен начин на превоз тя не само пести време за пътуване, но и се превръща в героиня сред приятелите си. Всеки ден тя се радва на своето ново превозно средство, което не само е удобно, но и я прави част от бъдещето на града. Движението в града се променя. То е свързано с множество компромиси, защото потребителите на градската среда са много и разнообразни по естество. Хора от всякаква възрастова група, както и такива с увреждания, също така животни и автономни средства за придвижване. Хората все повече се стараят да включат активното движение в своето ежедневие. Изграждането на алтернативно придвижване в градската среда засяга голям брой дизайнери, архитекти, техници и градостроители. То е свързано с близостта на учебни заведения, болници, магазини и всякакви сгради, обслужващи градския човек. Анализирайки движението, те създават и иновациите. Днес сред тях са проекти за екоградове, градове с повече велоалеи, градове с настилки и бордюри, улесняващи придвижването на инвалиди, както и използването на въздушното пространство за движение. В общи линии, градската среда се развива с всеки изминал ден с цел улекотяване на трафика и опазване на околната среда. Затова е важно като дизайнери и членове на отговорното пътуващо общество да продължаваме да я развиваме и подпомагаме в името на едно по-зелено и пълноценно бъдеще.